Айде. Здравей, красавица. На колко си? И как се казва? Роси, а това кой е? Раличка, твоята сестра. Ти ли ще казваш заради нея? И тя знае, нали? Казвай сега. Па не, бери бе, ти се обърка. Ела е тук да видите си, гледай дядо какво да. Браво на те! Браво! Айде, сега ти снимам. Как е прибутва Ради? Избей прибутва. Дай, А тя иначе му се... Да. Само гледа. Избей заради нея една песен. Хайде, тихо. О, тя се скри даже. Тя се скри. Бъзнеш. Айде, браво! Дядо, и не казваш на дедо, че е сладко да не му се развалят зъбите. Да. Айде, ви кой повече пие нещата.